На 24 декември се празнува Бъдни вечер. В полунощ настъпва Коледа. Домакините посрещат добрите гости коледари, а църквата възпява рождението на Спасителя Исус Христос. Според Евангелието на Лука, малко преди раждането на Исус, Дева Мария и Йосиф, потомък на Давидовия род, отишли от Назарет в Витлеем. Този преход се наложил заради издадената от императора заповед за преброяване на населението. Всеки трябвало да се запише там, откъдето е родът му, а Йосиф бил родом от Витлеем. Мария и Йосиф не могли да намерят място в страноприемницата и били принудени да се подслонят в една пещера извън града, където пастирите затваряли овцете. В мига на Рождеството в небето пламнала необикновена светлина. Явил се ангел, който съобщил на намиращите се наблизо пастири, че на света е дошъл Спасителят. Витлеемските пастири били и първите хора, които се поклонили на Бога Син. Младенецът Исус почели и трима източни царе, доведени във Витлеем от изгрялата над мястото на събитието звезда. Девицата днес ражда свръхестествения и земята поднася на непристъпния пещера. Ангелите с пастирите славословят, а мъдреците с звездата пътешестват, понеже заради нас се роди младенец пред вечният Бог. Ето, благовестяви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. Тези думи Божият ангел съобщил на пастирите, намиращи се близо до пещерата, радостната вест за Христовото рождение. Добра среща, уважаеми зрители!
Днешния брой на Да сме живи, да сме здрави ще посветим изцяло на коледните празници. Самата Коледа продължава 3 дни, но в народния календар се предшества от празника Бъдни вечер. Това е вечерта на будуването, на среднощното посрещане на възта за рождението. Ето защо днес ще отделим време и за този празник. Останете с нас, преминаваме към фолклорната част на предаването. Бъдни вечер, 24 декември, има много наименования. Суха Коледа, Крачун, Малка Коледа, Мали Божич, Наядка. Денят преминава в приготовление на празничната трапеза, която задължително включва нечетен брой постни ястия. Празникът се нарича Бъдни вечер, защото молитвено се пожелават добри бъднини. Как се празнува Бъдни вечер в пазарджишкото село Голямо Белово, предстои да видим само след минута-две. Най-напред ще чуем разказ за традициите в селото. В Голямо Белово имаме една скалиста местност над самите къщи. И има една дупка като малка пещера. Значи задължително на Бъдни вечер се събират млади мъже, момчета по-голями, по-малки. И точно така, по този начин цяла вечер викат утре вечер, Бъдни вечер. И се пеят коледни песни. Значи през това време в семейството върви подготовката за Бъдни вечер. Ви видяхте софрата каква беше. Това е автентичната софра, която в Голямо Белово се приготвя във всяка къща и се прави Бъдни вечер по този начин. Колко ястия включва вашата трапеза? Задължително трябва да са нечетен брой. Всичко постно, защото това е последния ден от коледния пост. Позволява се малко по-голяма разточителност, защото самата нощ на Бъдни вечер си го заслужава. Искаме и на най-малките, ние по-възрастните, да кажем на най-малките за какво става въпрос, да ги научим на нещо и да не остане в сърчицата им. А и между другото, ние не го правим само за сцена, си го правим в къщи задължително за Бъдни вечер. Бъдни вечер включва и много такива суеверия, наричания. При вас присъстват ли? И да кажем, кое е най-атрактивното? Икономисахме ги малко, защото ни е късо времето. Значи стопанин на къщата, когато разчупва питката с паричката, задължително на всеки член от семейството пожелава нещо хубаво, което да се случи. Нещо, което човек вече го има в себе си и остава да му се пожелае, защото на Бъдни вече се сбъдват желания и това, което му пожелаеш от все сърце, не си иска да се сбъдне наистина. Има други бъдника, който се донася от гората при нас, защото ние сме си и балканско село. Възможно най-голямото и жилово дърво, което да гори през цялата нощ и се пожелава да ни е топла и светла цялата година. Бъдника трябва да гори до сутринта. А какво пожелават коледарите? Те за какво пеят? Коледарите също пожелават най-напред живот и здраве на семейството, в което влизат плодородие, голямо домочадие, успехи във всички начинания, които са и в земеделие, и в животновътство, предимно в това, защото и питката, която приготвяме за Бъдни вечер, на нея слагаме символи от всички тия неща, които си пожелаваме. Значи слага се урача с ралото, слага се на пъшка грозде, слага се звездичката, която е изгряла на Бъдни вечер, когато се е родил Божия син, слагат се пиленца, просто всичко това, което е в дома и семейството се грижи за него и очаква плодородие, се слага на питата на Бъдни вечер. Къде бабо, къде? Къде бабата? Я майките ви колко работа си имат. Я тук при баба да ви разправя за Бъдни вечер. Те докато нареда суфрата, хайде бабо тук при мен на столчето. Ето гъчка, ето тук ги седнем и да си говорим. А така, седете баба покри мен. Седете чето, а така чека. А така, мя тук баба да седнете при мен. Мама и Стринка, докато наредят софрата, ние с вас ще си говорим за Бъдни вечер. Че тая вечер, бабо, е най-светлата нощ в годината. В една такава нощ се е родил Божия син. И в негова чест, и в чест на неговата майка, Света Богородичка, тая вечер, че дослагаме постна, но богата трапеза. Всичко, каквото сме изкарали през годината, от нивите, от градините. Мале, погачата къде ке я турим? Погачата чедо ке я туриш на средата на софрата. От леба по-големо нема.
Нема, но суфрата нема. Най-важен е леба. А па и тая погача чедо, смяме сила за света Богородичка, че днеска Божия син е родила. Та целия свет се нада, като е дошал на земята, да донесе на земята мир, а на ората благоволение. Тори чедо на суфрата погача. Бива, мама. И когато се е родил Бабо Христос, мъдреците предрекли, че на небето ще изгрее една много ясна, голема звездичка и ще покаже на хората пътя да идат да му се поклонят, че очаквали от него много добро. Е, мале, гледай баклавата, що убава е станала. Много баба чедо станала. Ама дай тука на децата да покажа. Не ми, мале. Я чедо баба, като ви разправяше за звездичката, дето е изгреяла, когато се е родил Божия син, баба я прави всека година на баклавата чедо. Ето къво в средата. Е такава звездичка е изгрела на небето, кога се е родил Христос. Айде, невесто, тури чедо на суфрата и баклава. Мале, мале, да не сме заборавили нещо. Ми огледайте чедо. Огледайте, че на суфрата нищо не трябва да куца. Ори турете, ябуки турете, чесън донесете. Бива, мале. Невесто, излей на другите невести. Ама там в едно купе бех приготвила жито и съм турила една свещичка. Да го донесеш, да го турите на масата. Па като изгори нощеска и бадника, една шапа от бадника на житото, като тръгнат мъжето да сеят, да пръснат по нивите, много берикетта има че. Айде, намери го. И така, бабо, като дошъл, като се родил Божия син, всички хора го очаквали с нетърпение. И в негова чест, тая вечер, всичките ще седнем на суфрата, да си пожелаем добри бъдни дни, да сме живи и здрави, да имате късмет да раснете големи, да пораснете, да се изучите, да слушате майките, па и бабите да слушате. Така че, на баба децата. Айдете, невести, приготвихте ли суфрата? Мале, готови сме вече. Погледайте, слама турихте ли под месала? Служихме, мале. Да, слама са бале, да я вържите с червен конец. Па дай вършите майка на дравичета, това много лъйми ще има тази година. Бива, мале, бива. И бави ще нещо да не сте заборави. Саша, огледам. Айде. Така, баба, и седнем сега на срък. Па в погачката има и паричка. Па да видим кой ще е късметли тази година. Само мале, напочваме виното. Тато още ли го нема? Ми нема го, сине. Отиде по гората бадник да донесе, ама някоя време стана. Кой знае къде е отишъл и снега се заглавил некъде? Иде, иде! Айде, бре! Ама много стигне. Снега е до колена. Преспите са човешки бой. Николай, да чекаме ти, какво искаш, слънце ли да грее? Еми, аз нали за това оти утър? Донеса... Тори, тури, кире! Вземи бадника да отидеш. Тори да е топло и да ни светли. Да ни грее през цялата година, да ни е топло на цялото домочадие. Така, така. Айдете, баба, айде да станете да седеме на суфрата. Айде, невести, канди момите. Трябва да дойде. Банка, мале, сега ги идете. Къде на банка се отиша? Беги, мале, ида. Чеки да ви кажа аз на вас. Каките ви днеска цел ден работят, вие по сокаците измитате. Да седите тук да им помагате. Бива, бива. Айде сега редете се на суфрата. Айде. Айде, редете се на суфрата. Кам да ме видя, деца. Наседахте ли, баба, всичките? Наседали сте. Не мой седай, стара. Не мой седай, тъмън си прав. Да прекадиш суфрата какво си моя реда. Давайте кермидата. Я невестите ги я донесете. Я невеста, дай кермидата. Е, сега. Какво така? На бабни вечер без прекадена суфра. Не може, дай да... А, не може така. Чеки да мана сълчето да се не сапнеш. Служете повече тамян. Тури сега. Айде. Айде, деца. За да бегат всичките яволи. Взимайте, бабо. Взимайте. Лошото да бега. Само добро и радост в дома ни да има. Амин. Амин. Айде, Ване. Айде, баба, с дедо ти да идете да прикадите. Айде, Ване. Айде, дедо да прикадим животните. Айде, деца. Още мъничко. Сега дедо ви ги дойде и да вечераме. Мъничко още. Знал, я дори тази кермия да не запалим къщата, дори да огнищим. Дай, тата. Я сега тука да пратим децата. Айде, баба,
Какво баба ме учила? Кам бе, дечица? Кам бе, баба? Бобе, не месо котлето с виното. Къде си, баба? А, така. Ела, баба. А, така, чка. А, така, питката. Кам са щичките сега, баба, да питате. Айде, баба, ти да вземеш, баба, котлето с виното. А, така. Айде, баба, на вас по една същичка. Айде сега, баба, какво ме научила. Отиви. Айде. Тръгни се. Дайте сега питка, богачката. Ай, същичка. А, така, баба, жива и здрава да си. Тори, баба, на суфрата виното. Тори, баба, котленчето там отпред. Дръж сега, богачката. Оти стопанина чупи и нарича. Всичките да сме живи и здрави. Така, така. Колко е висока богачата, толкова да е високо житото. Амин, дай Боже. Амин, дай Боже. Първото парче? Първото парче, то ме на Света Богородичка. За ней сме умесила тая богача. Чупи и тури и тука, па после ке я турим там на иконостаса. А, така. Хайде, бъде, че я намеса на вето. Това парче е на стопанина. Да му е здрава годината, да се врати покрай нас да ни помага. Това парче е на стопанката. Да си жива и здрава. И ти да си жив и здрав. Те казвам, Господ, здраве да ти дава. Децата покрай нас и те. Айде сега на големия син. Гоше, айде постани малко. Гоше, да гледаш животните, волото да са ни силни за до година да може да изорем да насеем. Ще ги гледам. Айде на другия син сега. Айде, Кире. Да гледаш добре от седи, да отвоим стадото. Ще ги гледам, тата. Да ти близни цялото стадо, сине, жив и здрав да си. Жив и здрав. Айде да поема тъсна сега. Айде, Снаво, да предеш, да плетеш, да обличаш децата. Чакай, тате. Айде на другата сна. Я да Снаво тук, много си далече на свекър ти. А, така. Да жанеш на нивите. Благодарим, тате. Добро. Тя не е най-ситна невеста, ама ни е най-работна. Най-вредна е тя. Айде сега и на най-малката невеста. До година да очекваме Машков внуче. Амин, дай Боже. Машков внуче. И като дойде си на войниклок, тогава какво е Машков внуче? Бе, ние да се подготвим по... А, така, ние да си го наречем, па живот да го наречем. Така. Ако додое си, не... Я на момите сега. Реди ги, че чекат и тя до тебе. Айде. Да е послушна, да е работна. И да стане даскалица. Благодарим, дебе. Е, да слушам. Там сега. Я на другата. Е, до тебе тук. Ти да станеш докторица. Благодарим. Айде, че остаряваме, нема кой да ме цери. А другата? Я е най-маничката е. Тя ще ни стане шивачка. Е, благодаря. Жива и здрава. Жива и здрава, дай. Другото оставаме. Ми я, а не, ми мънички да ми я чекат тебе. Към тебе, душко. Айде, деде, да си жива и да си здрава. А, така, я ги тук, ми я ване до Машко Внуче, но имаш. Машко Внуче, е, я къде, без него къде ще бъде. Айде, баба, айде. Айде да сте живи и здрави. А, такачка. Айде и на другото внуче. Айде на другото внуче. А, така. А това ще остана? На дома, на стоката, на нивите, живи и здрави да сме всичките. А, така. Деца, в погачата има паричка за късмет. Я да видя кой се паднава паричката, да видим кой е късметлия тая година. Ей, е парата, у мен е парата. А, дето, и сватба ки стегаме. Но в постани уши ме, е, защо сме изглушили. Ти си направила? Ми се едно, Господ е рекал. Амин. А, така.
Айде те, чекайте сега. Нема да почвате да вечеряте. Ми молитва не сме казали. Два не. Айде, баба, молитвата. Айде там, баба. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, той и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушенията, но избави ни от лукавията. Амин. Амин. Айде, чече, до сега. Най-първо да си топнете от меда, да си пуснете от ушава, да ви е блага годината. Седи ти си, Владика Павиновце. Влад ми краката много. Айде така, айде, деца, айде, мама. Айде, взимайте си. Взимайте си. На бадни вечер суфрата е най-блага. Една ще се прави в годината. Айде, баба, взими си. Айде, Кире, не мой се една страна. Я, Сърмичка, си вземи. Баба, много хубави сърми. Кой ги е правил? Много са убави, баба ми, да видим. Щом не знаеш кой ги е правил, не си помагала днес. Я, мама ти е правила. Да много са убави сърмичките. Така, баба. Старо Макио, кой е правил фасула? Ми фасула, слади ли ти се, баба, и на теб? Щом ти се е сладил, значи твоята майка го е направила. Айде, баба, взимайте си. Ручкайте. Тате, да опитаме виното, а? Баба, ме лекува. Ми я дойде при теб, Кире. А, така. Дай да ми после направиме. Айде, думата да му стаки. А, така. Винцето е идеално тази година. Обрахме много добра гроза. Айде, Кире. Пини, мама, и ти. А, много убо. Дай там и на големия син. Айде, Гоше. Яще, деца. Яще, баба, вие. Е, тази година стана... Екстра, екстра е винцето. Лозето, е. Дедо, малко само за кръвчица. А, да видим. А, да видим. Я, мама, къде е при теб, как те гледа? Чеки да видим сега. Стига то! Айде, готово. Айде, баба. Айде, вечерите, че я сега закъсехме с суфрата и дойде време коледаря да тръгнат и не заварят още на бадни вечер на суфрата. Да вземете, айде, бабо, взимите. Да вземете орехчета, да си турите в джибовето, събаве, да видите каква ви е късмета. Мале, я ще я вие коледарето да лидам. Или, сине, или връв. Айде. Айде, невести, вие посъберете суфрата, като дойдат коледаря да има мегдан да ги посрещат. Бива, мале. Айде. Айде, бабо, я ще ти бие погачката. Я ще, бабо, я ще. Я ще. Я там идете, бабо, при огнище. Стани, стани, дине, дине, господине, дошли сме ти госте, госте коледаре. Стани, дине, господине, тежки порти отвори ни, благи вести приеми ни. Добри сме ти гости дошли, добри гости коладници. Добре дошли! Е, дружито по хамбари, това стягната в кошари. Руйно вино по мазите, мети возък по челите. Кажете, дружино, да бъде! Да бъде! Пълна къща с имане, мир и обич да настане. Да живеем като братя, всички хора по земята. Кажете, дружино, да бъде! Да бъде! Я, мамите, как сте, мали? Ма я, минете да си дърмат около едарито. Какво чекате за нас? Живи, здрави! За година па да дойдете. Там да видим, да няма некои от вашите ергена из коледарето. Трябва да ни го покажете, ама нещата. Нещата, крият се. Крият се. Крият се. Мой коледо, мой коледо, родило се Боже чедо, родило се Боже чедо. Родила се Родила
Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Видяхте сценично пресъздаване на обичаите Бъдни вечер и коледуване. Към видяното ще си позволя да допълня и няколко много интересни гадания, извършвани в деня преди рождението на Исус. Ако сребърната пара е в парчето от питата, отделено за Богородица или за къщата, годината ще е много добра за всички. Листата на брашляно от трапезата, сложени под възглавницата, могат да предскажат здравето на този, който е преспал върху тях. Ако са останали свежи и зелени до сутринта, човекът ще е здрав през годината. Ако пепелта от бъдника на сутринта е много, много ще и плодът по земята и стоката. На бъдни вечер се чупят орехите, които са наречени на всеки член от семейството още на Игнаш ден. Ако при щупването ореховата ядка е чиста и здрава, човекът ще е здрав и ще му върви през годината. И в днешната празнична коледна среща ще отделя минута за нашата загадка. Сега ви припомням въпроса, а отговорите ви ще очаквам до края на месеца. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала... А. Бог помага, ала никой не забелязва. Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва. И В. Бог помага, ала какво от това? Отговорите ви на загадката за месец декември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи и да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването dzdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на декември. На 24 декември именици са кръстените на името на света Евгения. И това са Евгений, Евгений, Евгения. Тук ще си позволя да отправя сърдечен поздрав към Евгения Иванова, която е част от екипа на Еврофолк повече от 8 години. Да си жива и здрава, жени! На 25 декември Рождество Христово имен ден имат всички, които носят имената Христо, Християн, Християна, Християна, Кристина, Кръстин. Пожелавам на всички тях весел празник, както и светли коледни празници на всички вас, телевизионни приятели. Сега с вас се разделяме. Отново ще се видим на 27 декември, когато е Стефанов ден. До тогава! Ясна ми, ясна месечинка, през облак ми хоро гледа, чино е хоро най-велико, най-велико, най-честито. Старско е хоро най-велико, най-велико, най-честито. Със мисале заградено, със батлици доградено. Ясна ми, ясна месечинка, през облак ми хоро гледа, чино е хоро най-велико, най-велико, най-честито. Момино хоро най-велико, най-велико, най-честито, със белило заградено, със царило доградено. Ясна ми, ясна месечинка, през облак ми хоро гледа, чино е хоро най-велико, най-велико, най-честито. Момково хоро най-велико, най-велико, най-честито. Сосножове.